Здравейте на всички! Аз съм Триксел, а вие сте с новото ми видео на Fortnite. Днес ще ви представя топ 10 неща, които никога няма да се върнат в Fortnite. Преди да преминем към видеото, искам да ви кажа, че може да дойдете в главния ми Discord сервер, за който има линкче в описанието, както и да се абонирате за канала, защото това помага страшно много. Също така, може да използвате моя Supporter Creator код, който е Trixel в Fortnite Item Shop. А сега, приятно гледане! Номер 10. Arena Mod. Този гейм мод излезе на 29 март 2019 година с патч версия 8.20, като това беше първият официален съревнователен режим на Fortnite. В него имаше 3 лиги, като те бяха следните: Open лигата, Contender лигата и Champion лигата. Арена работеше на принцип точки, като в Open лигата не ти вземат точки, а в Contender и Champion лигата ти вземат точки всеки път, като скочиш от автобуса, а те се вдигаха и връщаха скилове и плейсмент точки. Тогава, за да се включиш в официален Fortnite турнир, трябваше да си поне Contender лига. Този гейм мод се харесваше много на хората, но и стана малко скучен. Чак 4 години след пускането му през май 2023 година в патч версия 24.40, Арена бе премахната за винаги, като бе заменена от Ranked. Напоследък се говори, че Арена ще се върне в Chapter 7 под формата на Ranked 2.0. Лично много се радвам да така, защото сегашната система според мен не е честна и не е забавна. Номер 9. Legacy Aim Assist. Legacy Aim Assist представлява помощ с насочването на оръжията към хора. Това важи само за хора с контролери, важно да се подчертае. Нещото, което го прави толкова щупено и съответно да е на този лист, е колко силен беше той. В периода от сезон 6 до около Chapter 2, сезон 2, Aim Assist беше толкова силен, че без никакви усилия хората с контролер имаха надмощие на тези с клавиатура и мишка. По това време много прота решиха да сменят от клавиатура и мишка до контролер точно заради тази причина и точно заради това колко е щупено. Epic първо обясни, че ще направят нещо по въпроса през март 2020 година и само в края на месеца тази настройка бе премахната за винаги. Това няма да се върне никога заради силата си, след като беше премахнато. То беше заменено от Linear и Exponential Aim Assist, които бяха по-слабички и върнаха равенството между клавиатура и мишка и контролер. Номер 8. Полицейски коли. В първите сезони на Fortnite по мапа и градовете имаше полицейски коли като пропове, които могат да се чупят. Това нямаше проблем и те дълго време стояха по улиците като част от фона и декора на играта. Те бяха тихо премахнати от играта през юни 2020 година, без никакво обръщане на внимание от Epic. Те са премахнати вероятно заради събитията в САЩ по това време. Шанса да се върнат е много малък и по причината, че от Chapter 2 всички коли могат да се карат, а не са както бяха преди, да могат да се чупят и просто да стоят. Номер 7. Playground. Playground се появи през 2018 година с патч версия 4.5, като това беше гейм мод, в който можете да правите буквално каквото си искате. Много хора го използваха като място за тренировки, понеже тогава нямаше креатива, който познаваме днес. Разликата е, че в него се спамвате в Fortnite картата и оттам може да се биете с приятели или пък да строите нещо. Playground бе заменен на 18 декември 2019 година с патч версия 11.31. Като тогава се появи Battle Lab, което поприлича на Battleground, а креатив по аспекта на трениране и креативност на играчите. Номер 6. Battle Lab. Както току-що казахме, Battle Lab се появи на 18 декември 2019 година като частна версия на Battle Royale мапа. В него можеше да разглеждате мапа, да се строите и да използвате специалните айтеми като граната, която спамва ботове. Battle Lab беше премахнат през декември 2022 година, за да отстъпи място на Creative 2.0. Няма да се върне поради причината, че Creative 2.0 вече всеки може да прави всичко, което можеше Battle Lab, но просто в Creative. Номер 5. Party Royale.
Party Royale беше нещо като социален мод, в който не можеш да се биеш, в него имаше музика, малък мап и различни забавления, къстъм гранати и айтеми и прочие. Той бе пуснат на 29 април 2020 година, като за първите 2 седмици, ако влезеш в него, получаваше награда Neon Wings. Този гейм мод беше нещо като тест за Epic за социалното изживане във Fortnite. Той бе преминат в Discover функцията през 2024 година, като не го видяхме повече. Няма да се върне, защото откакто Fortnite почнаха метавърс плана им, Party Royale се счита за затворена страница. Номер 4. Безплатен Save the World. В ранните години на Fortnite Epic постоянно обявяваха да направят Save the World безплатен за игра, като запази всичките си функции. Това беше категорично отменено на 30 юни 2020 година, като Epic официално извади Save the World от ранен достъп или по-скоро бета, като казаха, че няма да има безплатна версия. Като цяло Epic Games спряха почти всякаква разработка на Save the World, след като избухна Battle Royale. Номер 3. V-Bucks в Save the World. В началото на Save the World до 2020 година, всеки който си... Номер 3. V-Bucks в Save the World. Номер 3. V-Bucks в Save the World. В началото на Save the World до 2020 година, всеки, който си закупи Save the World, може да печели V-Bucks през различни мисии или ежедневно влизане в играта. Това помагаше много на хората, които са платили за играта, но не могат да се купят отделно. Когато Save the World излезе от Early Access през 2020 година, направиха така, че всеки, който си купи играта, вече не може да получава безплатни V-Bucks, освен ако няма старата версия, както казахме, бета версията на Save the World. Хората, които имат старата версия, продължиха да си получават V-Bucks, но всеки нов играч вече не получава. С тази промяна, Founder паковете се продават за $1000, само и единствено заради тази функция. Нещо интересно е, че наскоро Epic направиха наградите от V-Bucks за OG играчите малко по-голяма, без да кажат никъде и нищо. Номер 2. House Party. През 2020 година Fortnite направиха колаборация с приложението House Party, като това беше видеочат докато играеш Fortnite. Това работеше само за PC и PlayStation и само ако имате изтеглено приложението. House Party беше спрян през 2021 година като партньорство на играта с приложението и съответно интеграцията им. Също нещо интересно е, че по това време имаше много митове, че ако изтриеш приложението, автоматично ти изтрива Fortnite акаунта. Номер 1. Fortnite за macOS. Fortnite беше налична за macOS още от началото на играта, докато не започнаха всичките легални проблеми между двете компании. През 2020 година Fortnite спря поддръжката на ябълките, Save the World спря веднага, а Battle Royale чак 2024 година. Но само Chapter 2, сезон 3 работеше до сега. До ден днешен още няма Fortnite на macOS, а миналата година тайно спряха и останалите стари сървъри на Battle Royale. Нека да имаме едно на ум, че Epic понякога правят такива шегички и може да ни изненадат. И да върнат някои от нещата в тази класация без предупреждение. Надявам се класацията да ви е харесала. Моля, оставете едно лайкче и се абонирайте за канала с камбанка, за да получавате известия за нови видеа. И до скоро!